Не? Защо свали, бе? А? Я служи пак. Копазани? Айде пак, слагай. Ай, слагай шапката. Дай. Айде, дай да сложим Я слагай шапката. Така. Ей, колко си уличим си, нали? Ехо, виж ли? Браво! Айде, викай. Искаш силно? Виж как се така се засилва сама. Да, там са децата. Оп. Поправки е това. Искаш ли да легнеш? А? Легни? Не? Добре. Ей, чучо!